Здравейте хора от YouTube, днес ще играем Майнкрафт и това е моята кандидатура за Admiral Craft, ако не се бъркам. Нетърпим лак. Не мога да си покажа нещата като хората. Така, тук... Това е в Soulplex, между другото. Сервера се казва така. Това е моята мелница. Тук има една мина. Магазин! Които лаги. Едно водопадче и една къща, която е заблудена в дървета, извинете за това. Извинете за стабилният лак. Тънова в ОПС. Едно така. Това са нещата, които съм ги построил за Admiral Craft, там както е. Това няма се разберем. И това е моята кандидатура. Моля ви, приемете ме. Между другото, на 8 години съм. Така лагите да забравя измислите. Кажи го да е. Да. Моля ви, приемете ме, защото не искам да видя какво е да те приемат в някой сервер привейт, нали? И да, платът е мой Хиван БГ. Чакайте да масъга на някой. И в нето на масъга няма се види. Човек, толкова брутално. Ето Хиван БГ. Аз съм Хиван БГ. Никой ми не е помагал, защото казах, гледах клипът, клипът на Creeper It's Creep BG геймплей. Каза, че не трябва да има помощ от никой. Няма помощ от мен. Така да няма помощ от друг. И да, това е клипът. Надявам се да ви е харесва кандидатурата. Моля ви, приемете ме. Много ще се радвам. И това, аз бях Иван. И до скоро.